всяка втора смърт в България е от сърдечно заболяване. Повече от 60% от мъжете над 45 годишна възраст имат високо кръвно холестерол, проблеми с бъбреците или с ерекцията. Днес ще говорим за нещо, което засяга почти всеки човек след определена възраст. А именно връзката между урологията и кардиологията. Тоест, виаграта пречи ли на сърцето? Опасна ли е за пациенти, които приемат лекарства за сърцето или имат високо кръвно? Особено след първата бъбречна криза, всъщност риска от артериална хипертония е в пъти по-висок. Съдовете на сърцето, на бъбреците и на мъжкото достоинство, така да го кажем. Което няма. Сърцето и бъбреците работят в един и същ ритъм. Когато едното страда, другото също. Затова днес поканих моя колега и приятел, кардиолога доцент Светлин Цонев, за да поговорим за тези невидими, но изключително важни връзки. Здравейте, доцент Цонев! Много е приятно, че успяхте все пак да отделите време. Знам, че сте много отварен, да дойдете при нас на гости и да поговорим за сърцето, цялостно кардиологията, бъбреците и урологията и мъжките проблеми. Благодаря за поканата. В крайна сметка сърцето и урологията вървят ръка за ръка. Нали знаете, сърцето на мъжа е простатата. Така че мъжа има две сърца. Така. Сега, може ли да кажем, че реално бъбреците са отражение на сърцето или огледало на цялата ни сърдечно-съдова система? Аз мисля, че можем да кажем и обратното. В крайна сметка сърцето е един орган, който най-много зависи от хомеостазата, т.е. от баланса на течностите в нашия организъм, минералите и всичко останало. Така че тези два органа в крайна сметка работят свързани един с друг и няма как да отделим единия от другия. Точно така, естествено. В едно тяло имаме, всеки орган има своята функция и действително бъбреците и сърцето са изцяло взаимно свързани. Така, как високото кръвно налягане влияе в дългосрочен план на функцията на бъбреците? Всъщност кръвното, на нашето кръвно, то е произволно на много фактори. Какво имам предвид? Това какво кръвно ще имаме зависи от функцията на сърцето, но зависи от функцията на бъбреците. Точно така. Колко вода имаме в тялото, колко се задържа. Точно така. Понякога това как ще функционират бъбреците пък зависи до каква степен добре работи сърцето. Ако сърцето не изпомпва достатъчно добре кръв, ако не достига достатъчно налягане към нашите бъбреци, те пък не могат да вършат основната си функция, т.е. да филтруват вредните съставки от кръвта. Оттам пък всичко това обратно се връща към сърцето. Или имаме завъртането на така наречения порочен кръг. Това, което казахте за отражението, че бъбреците могат да са отражение на сърцето, ако имаме хипертония, високо кръвно налягане, с годините един от органите, който най-много страда, това са бъбреците. И дори само поглеждайки бъбреците на нашия пациент, е възможно да се ориентираме, че той има високо артериално налягане. Точно така. Благодаря, наистина. Много изчерпателно и много отличен отговор. Обратното. Може ли да кажем, че когато бъбреците боледуват, може да боледува и сърцето? Точно така и даже имаме в нашите дебели книги едни кардиоренални и ренално-кардиачни синдроми, т.е. взаимовръзката. Когато бъбреците боледуват, всъщност задръжката на течности започва да натоварва нашето сърце. И рано или късно то също декомпенсира, т.е. спира да се справя с тази трудна ситуация. Когато има много вода и много голямо съпротивление, което трябва да работи, да върши много повече работа. Всъщност, ако се замислим, факторите, които увреждат нашето сърце, увреждат и бъбреците. Има нещо много общо между вредните фактори, които вредят на бъбрека и на сърцето. Знаем това, че хората с метаболитен синдром, хората с високо кръвно налягане, хората дори с висок холестерол, имат всъщност проблеми както с сърцето, така и с бъбреците. И с други органи. И с други органи също, да. Тъй като при нас често идват пациенти, защо аз държах
да поканя вас, тъй като при нас често идват пациенти, сега ще дам пример, с наистина огромно наднормално тегло, с преддиабетни състояния, млади мъже говорим, 40-45 годишни. Благодаря. Идват при нас и докторе, нямам ерекция. Да. Та въпросът ми е, може ли холестерола, високото кръвно, страданията на сърцето и на сърдечно-съдовата система да окажат влияние и на ерекцията? Със сигурност, като всъщност нарушената ерекция може да бъде един от първите и най-важни белези на това, че при нашия пациент има атеросклероза. Т.е. затлачване на съдовете ни с плаки и стеснение на тези съдове. А стеснение имаме както по съдовете на сърцето, така и по съдовете на бъбреците. Малко говоря като за едни скачени съдове. Съдовете на сърцето, на бъбреците и на мъжкото достоинство, така да го кажем, което няма бензин, да стига кръв. Много често при мен идват също млади мъже, които, между другото, аз ги насочвам към вас след това, които първо идват заради това, че имат едно малко високо кръвно налягане. 150, 140, 160, с което са свикнали. Да, очудващо точно тези млади мъже идват с оплакване, че се чувстват отпаднали, че нямат ерекция, че не могат да си вършат ежедневната работа, жена им мрънка и така нататък. Точно... Чак ежедневна. Чак ежедневна, да. Добре. Как се каза, пожелателно. Пожелателно. Но в крайна сметка половата функция и това човек да има активен полов живот е един от белезите за качеството на живот. А това качество на живот може да бъде нарушено точно при заболявания както на бъбреците, така и на сърцето. Когато имаме една ранна атеросклероза, тя всъщност може да повлияе точно на илиачните артерии и вътрешните илиачни артерии. Това са артериите, които дават клончетата към половия орган. Точно така, да. Между другото, говори се, че и при жените има такава еректилна дисфункция също. Да, така че атеросклерозата по-рядко, но възможно, така. Атеросклерозата тя е полово зависима по отношение на това кога ще се появи. При дамите много по-късно, при нас мъжете много по-рано. Но какво правим ние? Ние започваме първо да търсим рисковите фактори. Хипертонията, която уврежда и сърцето, и бъбрека, всъщност може също да е причина за еректилната дисфункция. Сама по себе си, самата хипертония да е причина. Да. Причината е, че тя уврежда ендотела. Това е вътрешният слой на съдовете. А знаем, че в мъжкия полов орган си има ендотел, който е главен играч в това да променя кръвотока и да реализира ерекцията. А хипертонията уврежда изключително много тази ендотелна функция. Тук е мит. Някои от моите млади мъже, пациенти, казват, ама сега, доктор, аз ако започна да пия хапчета за кръвно, това няма ли още повече да влоши нещата с ерекцията? Напротив, нелекуваното кръвно влошава физическата активност като цяло капацитета на един мъж. А има ли, да кажем, медикаменти за високо кръвно или за сърце, които по този повод, който вие казахте току-що, които действително сами по себе си приема на тия медикаменти да влошава половата функция и мъжката и ерекцията? Да не заприличам на Камен Донев, но ще започна с това. Българина го е страх от две групи лекарства. Това са лекарствата за холестерола и бета-блокерите. Има един мит за бета-блокерите, тези съвременните, които ние ползваме, че те задължително влошават половата функция на мъжа. А то не е така. С съвременните бета-блокери вече не е така. Има даже проучвания, едни интересни хора са правили проучвания, изследвали са съответно кръвоносните съдове на мъжкия полов член преди и след приема на бета-блокер и установяват, че ако това е високо селективен, т.е. съвременните бета-блокери, той почти не повлиява мъжката полова функция. Т.е. обективно. Тоест, реално съвременните лекарства, които се изписват за високо кръвно или за сърце, реално вече не влияят на половата функция, да го кажем на нашите пациенти, т.е. да не се притесняват. И даже е по-добре, според вашия съвет, да лекуват високото кръвно, защото само по себе си
високото кръвно я влошава. Даже има една група бета-блокери, които едва ли не се твърди, че освобождават азотен оксид, който може да подобри. Но не разчитайте само на това. Не само това. Тук идва в момента, като става въпрос за азотния оксид. Виаграта? Какво мислите за виаграта? Опасна ли е за мъжете? Тъй като аз пък имам много пациенти, които идват при мен с еректилна дисфункция и когато им кажем виагра или лекарство от групата на виаграта, тъй като има вече нови генерации, скачат бягат като дявол от тамян. Не може. Да. Тоест виаграта пречи ли на сърцето? Опасна ли е за пациенти, които приемат лекарства за сърцето или имат високо кръвно? Да. Какво бихте препоръчали? Тук да вметнем, че виаграта е един медикамент с много приятно странично действие, т.е. подобряването на еректилната функция. Тя е измислена за друго, за сърце. Точно за белодробна хипертония и се ползва така или иначе. Като съответно тя е медикамент, който може да помогне на нашите пациенти да се върнат към малко по-качествен начин на живот, но пациентите ни, които имат някакво неконтролирано кръвно, пациентите, които имат някаква неразрешена, т.е. нелекувана болест на съдовете на сърцето или гръдна жаба, както се нарича и така нататък, по-скоро трябва да избягват приема на виагра. Пациенти, които добре са си контролирали кръвното, рисковите фактори, които се следят от техния кардиолог, могат да използват, разбира се, разумно. Даже има едни проучвания, че едва ли не прекондиционира, т.е. подготвя сърцето с малки дози и така нататък за този приятен свръхнатоварващ акт, който е. Тоест да обобщим, тъй като реално това ще е ключовен момент в видеото, много хора ще се интересуват от това нещо. Няма страшно, не е толкова опасна виагра или медикаментите от групата на виаграта, освен в тежките случаи, когато вече има наистина сърдечна недостатъчност, но то тогава предполагам, че те няма и много да... Да не ги изключваме все пак. Две много важни групи, които може би наистина не трябва да използват, това са хората, които ползват нитрати, защото това са препарати, които могат заедно с виаграта рязко да свалят кръвното налягане. И хората, като включително с сърдечна недостатъчност, които имат много ниско кръвно налягане, виаграта не е за тях. Още една вметка. Нитрати имате предвид нитроглицерин, да го кажем на български, защото те не знаят. Съдоразширяващи. Ако пиете нитроглицерин, не е добре. Ако имате доказана тежка сърдечна недостатъчност с ниско кръвно налягане, също не е добре да пиете. Същото важи и за един медикамент, който се използва за периферно-съдова болест, разширявайки. Там също не трябва да се комбинират, но така или иначе, за съжаление... Кой е този медикамент? Това е цилостазола. Не трябва да се комбинира, защото той повишава кислородната нужда на сърцето. Тези горките пациенти обаче обичайно имат стеснения по съдовете към краката и към половите органи и съответно така или иначе имат тежка еректилна дисфункция. Тежка еректилна дисфункция, тъй като, както казахме в предишната част на разговора, че реално съдовете на пениса, когато се запушат, или малко тазовите съдове, когато имат атеросклероза, реално кръвта няма как да стигне и да пиете виагра, и да не пиете виагра. Фактически няма. Сещам се за един случай, който с един колега, с който имах честта да работим, открихме стеснение на вътрешната илиачна артерия, направихме процедура, отворихме тази артерия и след това съпругата на пациента с месеци носеше дарове в клиниката. Значи все пак свършили сте работа. Между другото, нещо също важно, защото повечето хора си мислят, че само проблема в артериите е причина за еректилната дисфункция. Аз съм ангиолог и ние изследваме и знаем, че има проби, вследствие на които може да разберем дали артериите са проблема или вените. Даже хората с много разширени вени, заради факта, че кръвта остава в краката им, сърцето не циркулира добре и не стига до половия орган. Тук има една публикация, че едва ли не ако сложим чорапи, т.е. секс чорапите не са миг, но всъщност стегнатите чорапи могат да подобрят циркулацията и оттам да подобрят еректилната дисфункция.
А сега малко да се отклоним вече от Виаграта. Наистина много хора им е интересно всичко това и половата функция, но кога реално един пациент с високо кръвно или с страдания с сърцето е добре да се направи профилактичен преглед при уролог? Аз пращам моите, особено новооткрити хипертоници, задължително при уролог и нефролог. Ще обясня защо. Защото понякога, когато има проблем с бъбреците, доказано е, че пациентите с бъбречно-каменна болест много по-често страдат от сърдечно-съдови заболявания. Това е твърдо доказано. Механизмите са различни, оксидативен стрес, нашите пациенти много обичат да си говорят за антиоксиданти, но малко от тях знаят защо се пият и кога и как. Всъщност този прословут оксидативен стрес води до това, че увеличава риска от появата на камъни. Тук ти си експерта, нали? Като цяло, но пък това уврежда и нашите съдове. Има така наречения калциев парадокс. Много интересен феномен, който всъщност показва, че ако нашите кости имат нарушен метаболизъм и излъчат повече калций, т.е. остеопорозата, от която страдат и жените, и мъжете, особено около андро или менопаузата, ако този калций попадне в нашите съдове, той трябва да се отложи някъде. Той се отлага по съдовете, по плаки, точно така, по нашите клапи, по аортата и те се калцират. И този калций... Може и в бъбреците да се калцират. Точно, така и да стават. И отново започва, особено след първата бъбречна криза, всъщност риска от артериална хипертония е в пъти по-висок. Да не говорим, че част от медикаментите, които вие давате, да се измъкнат тук малко, безболяващите, защото така или иначе пациента има нужда от тях, могат да качат изключително много кръвното налягане. И точно в този период на една бъбречна криза, ние кардиолозите пък трябва да се адаптираме към вас. Към нашето лечение. Точно. И да можем, не се подбазвам, но е точно така, да можем да контролираме риска на нашия пациент. А какво могат да направят хората след 40, така да го кажем? Младите хора. И да се погрижат едновременно и за сърцето, и за отделителната система, бъбреците или пък половата система. Така. Какви са вашите препоръки и съвети към младите хора на 40? Както казахме, рисковите фактори за бъбречната болест, бъбречно-каменната болест и сърдечно-съдовите са подобни. Първото нещо, да не се допуска метаболитен синдром, т.е. затлъстяването, захарния диабет. Има дори така една обща връзка, че инсулиновата резистентност, за която много се говори, всъщност е предпоставка както за бъбречно-каменна болест, така и за сърдечно-съдови заболявания. Така че виждате колко ръка за ръка вървят нещата. От друга страна, движението, активния начин на живот, спорта, абсолютно. Но не уикенд спортистите. Аз се викам пишман спортисти. Тези, които само събота и неделя, между другото, за съжаление имам пациенти, които това са млади мъже, бизнесмени, които само на бюро работят, купуват се една страхотна почивка някъде по Алпите, качват се на ски и правят инфаркти. Тъй като изведнъж рязко тежко натоварване. Те не са свикнали. Същото важи и при опит да тестват еректилната си функция. Точно това ще да кажа и аз, че има даже известни личности, които са... Един известен писател, за който Аз не искам да се от уважение към писателя. Гениален български писател. Но така е, като сърцето не е подготвено за стреса, който изведнъж се получава, дали ще е на ски на Алпите или пък с някоя стресурка. Да, адреналинка. така че нещата са навързани. Добре, има ли общи рискови фактори, които трябва да следим и за сърцето, и за бъбреците, и за отделите, като примерно тегло, сол, алкохол, стрес и така нататък? Приема на сол, нещо много важно, всъщност увеличава общия обем от телесни течности.
което увеличава и сърдечната работа, и бъбречната работа. Ако бъбрека в един момент пък не може да излъчи тази сол, той започва да генерира все повече и повече телесни течности. Оттам и става пак порочен кръг. Точно, кръвното налягане. Килограмите са изключително важни и за двете състояния. Алкохола, цигарите. Доказано е, че тютюнопушенето е свързано и с бъбречно-каменната болест и с сърдечно-съдовата. С ясни механизми, така че много са подобни нещата. Общо взето, ако ние се движим активно, ако се хидратираме добре, водата, приема на течности, разбира се, разумно. Че понякога при мен идват едни спортуващи хора, които ми казват, ами аз пия повече вода, 7-8 литра. Тук мога и аз да направя една вметка. Според нашите препоръки, които са доказани не само в България, в Европа и в Америка, реално препоръките са нормалното е да се осигури 2 литра и половина на ден урина, което означава около половин литър, 800 мл отгоре прием на течност. Това е стандартното и не рискуваме. Тъй като идват пациенти, при мен като им кажа пи 2 литра и половина, 3, те като олеле, аз съм високо кръвно и така нататък. Да. Ако сърцето не е в тежка сърдечна недостатъчност, за него също 2 литра и половина е абсолютно нормален прием на течност. И все пак да обобщим, реално здравословния начин на живот, по-малко сол, по-малко алкохол, по-малко цигари, повече движение, повече спорт, помага на всичко. Не само и на бъбреците, и на сърцето, и на мъжествеността. Аз съм сигурен, че и в другите специалности ще ни кажа всичко, така че над 40 млади хора, действайте наистина, ето. И аз като уролог, и доцент Цонев като виден кардиолог препоръчваме. Това е наистина изключително важно. Имаме една група пациенти, които стават нощем, често да уринират. И се оказва, че те приемат лекарства за кръвно с диуретици. И съответно ние се бориме да им даваме лекарства, които да ги карат да пикаят по-малко, пък те пият лекарства, които да ги карат да пикаят по-често. Какво бихте препоръчали на тия пациенти? Какво може да се направи? Примерно да ги пият сутрин или... Точно. Много често се сблъскам с този проблем. Има и комбинирани лекарства, в които има малко диуретик и пациента си ги взема и сутрин и вечер. Има включително и съвременни лекарства за сърдечна недостатъчност, SGLT-та и така нататък, които също пациента бърка и ги взема вечер и почва едно постоянно ходене по малка нощ. Нормално, той като тръгна да работят бъбреците. Много е важно да се вземат сутрин, да се съобразява дозата. Понякога диуретика може през ден, може в уикенда, когато човек не е активен. Важно е обаче, ако пациента види, че има промяна в честотата на ходене по малка нужда, нощем, да не го отдава само на простатата. Именно, точно за това говориме. Да, защото това може да е всъщност декомпенсирала влошена сърдечна недостатъчност. Това да е един от белезите. Съветвам моите пациенти да си сложат едно кантарче. И да премерят колко през деня и вечерта, и през нощта. Стъпват на кантарчето и всъщност, ако видят, че за 3-4 дни качват 4-5 кг, нещо се случва. Да се обърнат към лекар. Ние правиме също, само че им казваме, измерете си колко урина отделяте през деня, колко през нощта. И се оказва, че те през деня отделят половин литър, а през нощта литър и половина, заради тази въпрос на сърдечна недостатъчност, която не позволява бъбреците да работят активно през деня, а когато вечерта легне да спи и тялото почива, вече сърцето има достатъчно сила да изпомпи към бъбреците. Тук е момента ние кардиолозите да се похвалим. Ако добре се справяме с лечението на сърцето, и бъбреците ще работят добре. Точно така, сърцето реално е двигателя на тялото. То ако не вкараме кръв в който и да орган, също важи и за бъбреците, и за мъжкото достоинство, и за всичко. И много благодаря. Наистина много интересен разговор. Надявам се да сме били полезни. Ако имате нужда от информация за доцент Цонев, долу в описанието на видеото ще поставим контакти как да може да се свържете с него. Благодаря, че ни гледахте и не забравяйте да се абонирате за нашия канал. До скоро в следващото ни видео и